Клиниката беше отдавнашна една моя мечта, която аз винаги съм искал да имам. Дори още когато специализирах и работех в чужбина, винаги съм си мечтал един ден да имам една такава клиника като тази. Не каквато и да е клиника, не където и да е клиника. Клиника, която да бъде в България, да бъде в София. Клиника, която да бъде обзаведена, оборудвана, най-вече оборудвана с техника, според световни стандарти, да не кажа европейски, световни стандарти. Това беше една голяма мечта, един голям сън. Нещо, което да бъде направено по мой вкус, да бъде обзаведено по мой вкус, относно говоря за апаратура и за инструментариум и така нататък. И успях да го направя. Ние сме, може би, единствената клиника, не само в България, но и в доста район около България. И това мога да го твърдя съвсем смело, без да се страхувам от никого и от нищо. Която клиника е въоръжена, така да се каже, до зъби. Ние имаме най-модерната и най-качествената апаратура от всички клиники в тази област, занимаващи се в България. Като го казвам това нещо, наистина знам какво казвам и смея да твърда, че това е наистина така. 1 милион евро струва само апаратурата на клиниката. Само апаратурата. Аз съм се заклял преди много години, веднъж и завинаги, че аз компромис с апаратурата, с качеството на материалите, никога няма да направя. Никога няма да направя. Никога няма да купя ефтини конци заради това, че са по-ефтини. Никога няма да използвам ефтини импланти заради това, че са по-ефтини.